Доста любопитно. 14 европейски държави в битка за сезонни работници от България. Подборът на кадри вече започна. Къде може да работите за 16 000 лева месечно? Отговорът от Марина Цекова. Марина, здравей! Здравейте! За примамливата заплата след малко. Преди това за сезонната работа. Лятото може и да изглежда далече, но търсенето на работа вече е в разгара си. Над 400 души ще заминат за Португалия, за да берат плодове. Следващата седмица за подобна работа, но в Испания ще бъдат проведени също интервюта за работа. Има и свободни места за още стотици българи. Българските работници са най-търсени, виждате, в Германия. Следва Дания и трети по интерес към българските служители са Швеция и Литва. Ганка Русинова се надява, че днес лошото време ще й донесе добри новини. Влиза в агенцията по заетостта с очакване, защото и предстои интервю за работа в Германия. Да, съм за служител в верига за бързо хранене. Ако й одобрят, на час ще получава по 8 евро и половина. Ще работи 6 месеца. Тук нямам постоянна така сериозна работа и просто затова реших, че за мен е добре да бъда сезонен работник. Всяка работа в чужбина обаче има своите изисквания. За тази – опит и владеене на немски. Затова и интервюто няма да е на български. Пожелаваме на Ганка успех. Ако не се получи обаче, от агенцията по заетостта могат да предложат и други свободни позиции в чужбина. Основно обявените свободни работни места са в сферата на хотелиерството и ресторантьорството, строителството, транспорта, IT-сектора, производство има много. Български работници се търсят в тези 14 държави. Освен в Европа обаче, през лятото 9000 млади българи се очаква да заработят и отвъд океана. Не може да заявим с гордост, че нашите студенти са най-желаните студенти от всички 80 страни, които участват по тази програма. Първите студенти се очаква да заминат на бригада през май. На час ще взимат между 10 и 15 долара. Най-често избират работа в тези 6 щата. Кирил вече одобрен. Ще работи като сервитьор. Искам да си разнообразя лятото, защото три поредни лета съм в София и ми е скучно, честно казано, но пак работя и изкарвам пари. Вярвам, че това ще е различно лято. И ако Кирил със сигурност ще пътува, за Ганка все още не се знае. Как мина интервюто? Ами, надявам се добре. Разбрахме се на немски. И така, след 4 седмици ще имаме отговор, кои са одобрени и не. И за сезонна работа, и за бригади в чужбина свободни места все още има. Освен сезонна заетост, в бюрата по труда можем да намерим и оферти за постоянна работа. Ето някои от тях. Строител в Литва, месечна заплата 1500 лева. За бояджии в Германия дават по 2250 лева месечно, а анестезиолозите в Франция могат да разчитат на заплата от 16 000 лева на месец. Марина Цекова, благодарим ти.